течение на времето съзнанието на човека се придвижва от един много дълъг период на тъмнина. Тази фаза, която индусите наричат Кали-юга, е на предела на своя край. Днес ние се намираме на границата между две епохи. Тази на Кали-юга и тази на новата ера, в която навлизаме. Tune in for our multi-part series on ancient predictions about our planet. Prophecy of the Golden Age, Part 3. The Prophecy of Master Bensa Duno. Airing today on Supreme. Духовната школа на Всемирното бяло братство е била основана от учителя Бенса Дуно, известен и като Петър Константинов Дънов от България през 1897 година. Учителят Бенса Дуно е учил, че качествата смирение, послушание, честност, доброта, интелигентност и благородство са най-важните в духовната практика. Той обяснявал, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко – в камъните, в растенията, водата, въздуха, животните и светлината. Следвайки принципа Ахимса или ненасилие, учителят Бенса Дуно е практикувал и проповядвал вегетарианско хранене. Известен с духовното име Бенса Дуно, българският учител Петър Дънов 1864-1944 е бил същество с много високо ниво на съзнание и в същото време несравним музикант, който през целия си живот е давал пример на чистота, мъдрост, интелигентност и творчество. В продължение на години той е живял близо до София, заобиколен от много ученици. Със своето сияние е събудил духовността на хиляди души в България, както и в останалата част на Европа. Няколко дни преди да отпътува в другия свят, в състояние на дълбока медитация, той прави изключително пророчество във връзка с трудната епоха, през която минаваме днес, като пророчество за края на света и за настъпването на нова златна епоха за човечеството. Следва това дълбоко вълнуващо завещание. То е актуално и така живо, че трудно да повярваме, че тези думи са били произнесени преди повече от 60 години. С течение на времето съзнанието на човека се придвижва от един много дълъг период на тъмнина. Тази фаза, която индусите наричат Кали-юга, е на предела на своя край. Днес ние се намираме на границата между две епохи. Тази на Кали-юга и тази на новата ера, в която навлизаме. Постепенното подобрение вече се усеща в мислите, чувствата и действията на хората и скоро всички ще бъдат покорени от Божествения огън, който ще пречисти хората и ще ги подготви за новата епоха. Така те ще се издигнат до най-високото ниво на съзнание, необходимо за навлизането в този живот. Това е, което някои разбират като възнесение Господне. Ще минат няколко десетилетия преди огънят да дойде и да преобрази света чрез въвеждането на нови морални устои. Тази огромна вълна идва от космическото пространство и ще залее цялата Земя. Всички, които се опитват да се противопоставят, ще бъдат отделени и прехвърлени другаде. Въпреки, че не всички хора на Земята се намират на еднакво еволюционно развитие, новата вълна ще бъде усетена от всички.
Тази трансформация не се отнася само за Земята, а за цялата Вселена. Най-доброто и единствено нещо, което хората могат да направят, е да се обърнат към Бог. Pray to God, remember God. Protect yourself from harm and protect others from harm by being good, being gentle, being compassionate. Always the same. Every Bible tells you that. I'm only talking to you guys because you know what I tell is the truth. And you benefit from it. We all should try to go more inward, focus more on spiritual connection with the divine within. Ask for forgiveness from heaven. Be more compassionate, more humble, more grateful to the mercy of heaven. Да подобрят себе си и съзнателно да издигнат вибрационното си ниво, така че да намерят хармония, когато се потопят в мощната вълна. Огънят, за който говоря, който ще придружава новите условия на нашата планета, ще подмлади, пречисти и нареди всичко. Материята ще стане по-финна, сърцата на хората ще бъдат освободени от мъката, проблемите и неувереността и ще засияят. Мислите и чувствата ще се подобрят и повишат. Всичко отрицателно ще се погълне и унищожи. Настоящият живот е робство, тежък затвор. Осъзнайте ситуацията и се освободете от нея. Казвам ви, излезте от затвора, в който се намирате. Жалко е, че има толкова заблуда, толкова много страдание и неспособност да се разбере къде се крие истинското щастие. وين أبوك؟ وين؟ وين مات؟ invisible control wall was with us since the beginning of time. Yes, That's a long time. long time. Long time. And now you've just taken care of it, destroyed it. The God smashed it. Земята вече е в едно възходящо движение и всеки трябва да се хармонизира с вибрациите на възнесението.
Онези, които не направят това, ще загубят благата, които осигурява издигането. Те ще останат назад в еволюцията и ще трябва да изчакат десетки милиони години преди идването на новата възходяща вълна. By the way, if you understood, then it's good, okay? If you don't understand, just enjoy the energy, enjoy the feeling that you know that something changed drastically for the planet, despite all the things that we have seen, which is not so positive, but it's much better now. It changed so much that we have to change with it, otherwise we will be discarded. And it will take many aeons until you have this chance again to bath in such sublime energy, supreme blessing that came from not just original universe, even beyond. Yeah. So it is a chance of a very many aeons to get one, because it's not always necessary to bring down such tremendous energy to this world. Understand that? Masters comes and go, but it's not always necessary to do such thing. Bước vào thì ông nói cái con hòa sản hồn nó ủa thầy biết hòa ở đây. Ông nói tôi biết trong này anh vừa tới hòa ôm ổng thì ổng chỉ cái hình sư phụ, ổng nói rằng đây là anh là đại phước đức bởi vì sư cô Thanh Hải là một vị cổ Phật, là một vị minh sư tại thế, và một vị anh mà không coi như tất cả cái cuộc đời này không có tu sinh. Sư cô Thanh Hải là coi như mấy ngàn năm sau anh mới gặp. Cái tự nhiên Hòa thấy ổng nói như vậy, Hòa thương ổng quá đi, ôm ổng trong lòng. Thì ổng nói thôi bây giờ thật ra tôi cầu nguyện sư cô anh hết sư phụ, tôi là con người, tôi 30 mấy năm tôi trì pháp, tôi bỏ biết bao nhiêu chục nữa, mà bây giờ cái chữ cuối cùng là thầy của anh. Mà con lạnh mình á sư phụ, là con tự nhiên con bật con khóc ra, rồi con nói như vậy thì thầy gặp sư phụ tôi trường hợp nào thì tôi ngồi tôi thiền thì tôi thấy sư phụ anh đêm xuống dạy tôi về giáo lý của thầy của anh, và thầy anh sai tôi ở đây là biết bao nhiêu vị đệ tử và biết bao nhiêu vị Bồ Tát ở Việt Nam đang chuẩn bị, nghĩa là tôi là một trong những người mà thầy của anh bắt tôi phải giữ nhà để rước sau này sư phụ của anh trở về Việt Nam. Đó là nguyên văn của Земята, Слънчевата система, Вселената, всичко поема в една нова посока, под тласъка на любовта. Повечето от вас все ще гледат с насмешка на любовта, но в действителност това е най-великата от всички сили. Парите и властта продължават да бъдат почитани, сякаш животът ви зависи от тях. В бъдеще всичко ще се подчинява на любовта и всички ще са нейни служители. Събуждането на съзнанието на хората обаче ще бъде съпътствано с много страдания и трудности. Ужасните предсказания на пророк Даниил, описани в Библията, се отнасят за епохата, която се отваря. Ще има наводнения, урагани, гигантски пожари и земетресения, които ще пометат всичко. Навсякъде ще се лее кръв. Ще има революции и ужасни експлозии, които ще отекват в редица райони по света. Там, където е имало земя, ще има вода. Там,
където е имало вода, ще стане земя. Бог е любов. Whatever we can share, begin with sharing. And then we will feel a subtle change in ourselves. More love will be pouring into our consciousness, and we will be aware of something. And that is a beginning. We are here to learn to grow, as well as to learn to use our power, our limitless power of love and creativity, in order to make a better world wherever we happen to be. The peace and love that we most often talk about and seek, we have within ourselves. She brings love around the world where there is hate. She brings hope where there is despair. And she brings understanding where there is misunderstanding. She is the light of a great person, an angel of mercy for all of us. If we had somebody like her in every country in the world, we'd have eternal peace, eternal love, and we'd all have the good life. God bless you. You need to have compassion. You don't have to. It's just good that you feel the suffering of others, of our fellow humans, of the women, of the children, of the innocent bystanders who die in the war or who suffer as animals in such a terrible and cruelty. We always have to love and pray for others. I dream that all the world will become peaceful. I dream that all the killing will stop. I dream that all the children will walk in peace and harmony. I dream that all the nations shake hands with each other, protect each other, and help each other. I dream that our beautiful planet will not be destroyed. It takes billion, trillions of years to produce this planet, and it's so beautiful, so wonderful. I dream that it will continue, but in peace, beauty, and love. За повече информация посетете сайта Книгата Прогресии на www.progressions.info/articles.htm. Supreme Master Ching Hai is grateful to Master Bensa Deno. She said, "The divine messages are often shrouded in mystery, but he has made the vision clear enough for the world to recognize the important facts of the new beginning in the new golden era. Thank you." Благодарим ви, че гледахте днешния епизод. Присъединете се отново за поредицата ни от предавания за древните предсказания относно нашата планета. Пророчеството за Златната епоха, част 4. Пророчеството на учителя